Ако си начинаеш тренировките и не си сигурен какво да правиш, то тези 3 неща ще ти помогнат значително да постигнеш добри резултати. Първото нещо е фокусирай се върху комплексни упражнения с свободни тежести, което какво означава? Комплексните упражнения са просто упражнения, които по принцип означава, че използват повече от една става, но разбери го упражнения, в които участват повече мускули. Колкото повече мускули участват, толкова по-добре. Второто нещо е високоинтензивни тренировки, като един от най-добрите принципи е 30 секунди се прави висока интензивност, после 90 секунди се почива. И това го правим минимум 5-6 пъти, като повече по-добре. Като високата интензивност трябва да е според твоето ниво, но е според нивото на другите. И третото нещо е да се правят разтягания. Динамични и активни разтягания преди тренировка и сутрин, които ни помагат да загреем мускула, и статични или пасивни разтягания след тренировка и преди лягане вечер. И по този начин не само ще получиш добри резултати за кратко време, но и ще можеш да се предпазиш от контузии и ще продължиш за дълго време да можеш да тренираш.